Анархията работи от Питър Гелдерлюс. Тя работи, когато я накараме да работи. Много хора работиха задружно, понякога под прикритие, за да могат тези бунтовнически истории да достигнат на хартия във вашите ръце. Хората бяха достатъчно изобретателни, за да ви осигурят един актуален пример за анархия – самата книга. Представете си децентрализираната мрежа, хармоничният хаос, сливането на освободени желания, които се е направили възможна. Милиони хора с страст и решимост са вдъхвали живот на историите, които ви представяме, и много от тях са се борили дори отвъд точката на пълното поражение с надеждата, че техните утопии може да вдъхновяват бъдещите поколения. Стотици други хора са документирали тези светове и са ги запазили живи в умовете ни. Още десетки са се събрали за да я редактират, оформят и илюстрират книгата, и още повече са сътрудничали с коректорите, печатането и разпространението ѝ. Ние нямаме началник, нито получаваме пари, за да правим това. Книгата има своята цена и нашата цел с нейното разпространение не е да спечелим пари, а да я споделим с вас. Издаването е начинание, което би трябвало да оставим на професионалистите, и книгите са нещо, което би трябвало да закупуваме и консумираме, а не самите ние да правим. Но взехме решение да се захванем с този проект и се надяваме да покажем, че вие също може да правите подобни неща. Изкушаващо е такива амбициозни проекти да бъдат представени като вълшебни крайни продукти, оставяйки читателя да предполага как сме успели и самите ние да се поддадем на илюзията на вълшебство. Но понякога е по-добре да се остави един неподходящ порив на вятъра да издуха завесите и да разкрие интригите зад кулисите. Тогава тази книга доказва, че не е по-различна от всички останали примери, които са разяснени тук, в това, че нейното сътворяване също е било плод на конструктивен конфликт. Групата от хора, пряко отговорни за издаването ѝ, не е хомогенен кръг, а по-скоро включва отделни редакционни групи със собствени начини на работа и един основен автор, за който писането е индивидуална дейност. Поради несъвпадащи нужди и мнения, някои хора не успяха да останат с проекта до неговия край, но като анархисти те бяха свободни да напуснат групата, когато бе в техен интерес, и вече бяха повлияли положително на ръкописа. Междувременно, благодарение на гъвкавостта на организацията, проектът можеше да продължи напред. Като индивидуалиста в тази група, аз се учех и развивах по начини, по които не бих могъл, ако работех в авторитарна група. С един традиционен издател щях да бъда принуден да отстъпвам при всяко неразбирателство, не защото съм бил убеден в тяхната гледна точка, а защото те са контролирали повече ресурси и са решавали дали книгата ще стигне до печат или не. Но с нашата хоризонтална структура аз можех да получавам критики, които знаех, че са предназначени да развият книгата към възможно най-големия ѝ потенциал, вместо просто в посока да се продава добре в един затъпяващ пазар. Да, издаването на книга не е най-удивителното постижение. Малкото хартиено нещо, колкото и борбено да е, няма да штурмува Зимния дворец. Но една от най-основните ни идеи е, че анархията е много по-съществена част от живота ни, отколкото са ни карали да вярваме. И, по дяволите, ако ние можем да я накараме да работи, тогава и вие можете. Също, като другите истории, които сме разказали тук, историята за нашето разказване съдържа собствените си слабости. Бихме искали да сме първите, които да ги посочат. Няколко неща неизбежно липсват. Едното е въпрос на реализъм. По време на писането на тази книга, ние сме се опитали да не придаваме романтичен характер на примерите, въпреки че очевидно тези страници не осигуряват пространството за един пълен анализ на силните и слабите страни на всяка революция или социален експеримент. Въпреки това, ние искахме да покажем изобилието от сложности и трудности, криещи се под повърхността на всеки пример за анархия. Но ако книгата е поне малко успешна, ако вие, читателите, не кажете просто: «О, колко хубаво, анархията е възможна», и след това се върнете към живота си, а вместо това в действителност се въоръжите съзнание, за да се впуснете в създаването на един анархистски свят, бързо ще откриете за себе си колко трудно е това. Истината е, че понякога анархията не работи. Понякога хората не се научават как да си сътрудничат, или някоя група не намира начин как да споделя своите отговорности. Или вътрешните борби правят цяло едно движение тромаво и неспособно да надделее на тежкия натиск на света около него. Дори някои от примерите, описани в тази книга, накрая са се разпаднали поради собствените си вътрешни недостатъци.
В други случаи някоя освободена общност ще бъде брутално потъпквана, някой окупиран социален център, създаващ един мехур на свобода от държавата и капитала, ще бъде изгонен от хазяина или държавата ще намери някакво оправдание да ви затвори, задето участвате в борбата за създаването на нов свят. Много хора, които са се борили за анархия, накрая са свършили мъртви или победени, или просто деморализирани. И техните жертви няма да бъдат прославени, освен ако самите ние не напишем тази история, ако не се получим от техните провали и не се вдъхновим от техните победи. Друг недостатък на тази книга е, че не успяхме да предадем достатъчно романтичен характер на тези примери. Опасявам се, че смирената ни обективност пропуска да покаже колко вдъхновяващо е да приложиш анархията на практика, въпреки всички трудности. Историите тук са истински, на едно ниво, което е по-дълбоко, отколкото бележките по текста и хронологията на дати и имена могат да изразят. Някои от тези истории са преживени лично от мен и са включени по време на самото създаване на книгата. Продължителното удовлетворение от организирането на инфошоп и от обучението в използване на консенсус напукна задушаващия психологически терен на Съединените щати ме вдъхнови да напиша книга за това как би изглеждал в действителност един анархистки свят. Въпреки, че все още не съм завършил този проект, той ме доведе до изследването на въпроса как вече е изглеждала анархията. Напейка в един парк в Берлин, почивайки си от изучаването на автономното движение в този град, аз измислих очертанията на една нова книга и няколко седмици по-късно в Християния видях как цял квартал, живеещ в анархия, може да изглежда съвсем наред. Хрумна ми, че може да се натъкна на още много живи истории, ако просто ги потърся. Следващата година посетих един 75 годишен анархистки лагер в Холандия и нагазих в една приемственост на борбата, в която миналото не държи в плен настоящето, а го подхранва. Стоях в провинциални украински градове, които вече са преодолявали властта и се опитах да си представя как са изглеждали. Обработвах градина в едно анархистко селище в планините на Италия и почувствах буквално дококъл какво означава премахването на труда. Докато пътувах, си кореспондирах с един от най-добрите ми приятели, който отиде в Оахака за 6 месеца и участва в бунта там. Приключих с писането в подходяща атмосфера, в един склад в Барселона, където ме чакаше съдебен процес и ме застрашаваше престой в затвора, след като полицията ме наклевети. Надолу по улицата имаше парк, който е бил градски затвор преди анархистите да го съборят през 1936 година. През 2007 нашият социален център се захвана с протест срещу предстоящото ни изгонване, организирайки безплатен магазин, изкарвайки подбор от книги от нашата библиотека, разказвайки истории на децата. Внезапно, оказал се извън закона, аз намерих подслон и храна чрез мрежата от освободени пространства из целия град. И тези пространства от своя страна зависеха от всички нас, от борбата да ги създаваме и защитаваме. Това важи и за всички други истории в книгата. Никоя от тях не дължи съществуването си на зрители. Тези истории показват, че анархията може да работи, но самите ние трябва да я изградим. Смелостта и увереността, от които се нуждаем за да го сторим, не могат да бъдат намерени в никоя книга. Те са наши, само трябва да си ги върнем. Нека тези истории преминат от страниците във вашите сърца и намерят там нов живот. Питър Гелдерлус, Барселона, декември 2008.